Катари Баро, село Крнаре, најкурвари по принцип соски бут мангел перомња. Обаче ако се наложи хачел курвари халел тумаре ромнен пенел кај спиринел тумаре банкоматија направо камерен туменге бокатар душмани макерен бутла и фора те намарав тумен хапагав тумаро шеро бали гармина геро отново му върви каперава в туме пенела о наказатели. Къде сте бе му похаму, къде сте бе биячи, само на лайфове се каните. Километри далеч, правят се, че ги няма. Пред мен майко бе кушен, соманген, мени пена. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще давам аз, заклевам се душмани, макерен мутла и фора, копкуро, каперава в тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, пенела, огеро наказвателят. Джанес, со ни интересувама, кон сам май, што сам кера манген со манга. Кани каштарни дарок ще ви бия, наляво надясно чанка каперава, шматките си лаят, а кервана си върви. Мишки пенело герос, където може, минава където не стреля. Плаща и мина.